и от името на деканското ръководство на исторически факултет и от името на ректора на Софийския университет, който за съжаление не може да се включи лично, ви приветствам с добре дошли тази вечер в тази академична зала, за да отдадем заслужила жест на почет и уважение към нашите сънародници, които имаха доста по-трудна съдба от нас самите. Радвам се, че нашия факултет е инициатор на днешната инициатива и ви приветствам с добре дошли в университета, като се надявам, че това, което ще видим, наистина ще ни помогне да опознаем по-отблизо усилията на нашите сънародници да съхранят своята национална памет и да демонстрират своята ангажираност с проблемите на днешна България. Искам да кажа и от името на Кримско републиканско дружество на всички вас добре дошли на тази среща, много вълнуваща за нас, която наистина минава в сърцето на българската алма-матер в Софийския университет. Наистина в тази зала виждам много близки и добри наши приятели, с които с едните сме се срещали в Крим, с другите тук в София. И всеки от вас е, повярвайте, оставил наистина такава следа в българските ни души със своето родолюбие и своята всеотдайност. И приятно ми е, че има и нови лица и това така дава надежда, че радва ни, че все повече българи от България проявяват жив интерес към своите сънародници, които са зад граница. И вярваме, че това ни дава надежда. Усещаме се като едно цяло с вас. Дано така да бъде и за нататък. Тази среща, точно така сме я намислили, да стане още една крачка в нашето движение един към друг и да вървим заедно, да преодолеем това разстояние и време, което не разделяло до сега. Аз ми е много приятно, че в тази зала, в тази сграда, която е храма на науката, ние българите, които живеем в Крим, можем да се срещнем с вас на интелигенцията на България и да можем да проведем една среща, която да бъде и презентация на тези нашите, ето Люда ги каза, мероприятия, които искаме да направим. Това първото. И второто, да можем да подискусираме как нататък можем да си строим своите взаимоотношения между нас, българите, които живеят зад границите на България и българите, които живеят тук в България. Скъпи сънародници, скъпи приятели, колеги, след тези, мисля, че много така силни думи, които каза Людмила, аз само мога да добавя, че когато става дума за Крим, аз винаги много се вълнувам. Това е за мен едно преживяване, което може би е едно от най-силните мои професионални преживявания. И не само професионални. Това са хора, които са преживяли такава тежка съдба, която, за да бъде разбрана, човек трябва сам да я изпита. Това са хора, които имат уникално минало, но най-ценното за мен беше да открия, че в тях нямаше злоба, те нямаха опустошените сърца на обидените, огорчени хора. Те бяха мили, гостоприемни, готови да помогнат, отзивчиви. Нещо, което ми се струваше, че ние тук в нашето ежедневие почти изгубваме със всеки ден. Скъпи другари, ние знаем, че една година госпожа Георгиева имаше юбилей. За съжаление, ние можем да пристигнем на този юбилей, макар че изпратихме адресно писмо и от българите, които живеят в Крим, искам да подаря тази икона на Богородица с Исус Христос, която е направена в Крим. И искам тя да пази нашата любима и много уважаема, много почитаема в Крим госпожа Георгиева. И искам това да бъде ваша, да съпутства, да бъде вашата удача и да пази вас и вашето семейство.
Какво значи за един народ музейна колекция от стари вещи? Някой може да каже, че това е една екскурсия в неговото минало или застинала история. За кримските българи, повярвайте, това е много по-значително. Това е наистина основата, от която се започва възраждането. Възраждането на културата и на традициите в Крим. Ако си представим само, днес вече се говореше, за един ден хората ги откъсват от родни къщи, съсипват целия им живот, натоварват ги в вагони за добитък, изкарват ги за хиляди километри от родния край. И в тази ситуация е трагична. Какво значи една вещ, направена от майка или от баща? Тя направо става връзка, родова връзка. Тя направо става реликва. В този каталог, например, има килим, да не го търся сега да ви показвам, едно обикновено българско килимче, което е дарено от жена на име Теодора Албантова. То е било подарено на нейната сватба и тя успяла да вземе това килимче, когато тръгвала в депортацията и завивала с нея трите си деца. Трима синове, които тогава били малки, всички израснали. Ето, той е подарено в музея. Така почти всяка музейна вещ има своя история и може да разказваш за нея, да пишеш, което и се прави в извор. С голямо удоволствие искам да вруча този подарък от нашето име на госпожа Маджупова, Райна, което сякаш от първия ден, когато ние стъпахме на българска земя като дружество, от тук нататък постоянно Райна се являва нашия тук това лице, което ни прави тук всевъзможна презентации на представа и така нататък. Няма отърване, няма на дивизия СКАТ. И знам, че българите, които всички ще видят по всички свят, това ще го знаят, което ти днес видя и ти ще го передадеш. Но в това време же имаш материал, който може да се разкаже. Благодаря за това, всичко да е.